Здравейте, приятели! Добре дошли в нашето видео, където ще ви разкажем всичко за онлайн ротативките в казиното Vulcan Vegas. Днешната тема – онлайн ротативки Bikin, топ игри за максимални печалби. Ако искате да откриете стратегии за успех, да разберете как да увеличите шансовете си за печалба и да се забавлявате, останете с нас до края. Под видеото ще намерите линк, за да опитате сами тези игри. Когато играем в онлайн казино като Vulcan Vegas, ключът към успеха е не само късметът, но и правилното разбиране на игрите и тяхната механика. Една от най-добрите стратегии е да изберете ротативки с висока възвръщаемост – RTP. Това са игрите, които връщат най-голям процент от залозите на играчите. Затова, преди да започнете, винаги проверявайте информацията за RTP, която обикновено е посочена в описанието на играта. Друга стратегия, която често носи успех, е управлението на бюджета. Винаги определейте предварително колко сте готови да заложите и никога не надвишавайте тази сума. Много играчи допускат грешката да продължават да играят, когато са в губеща серия, надявайки се да си върнат загубеното. Но истинската тайна е да играете с удоволствие и без стрес. Един полезен съвет за начинаещите е да използват бонусите и промоциите, които Vulcan Vegas често предлага. Тези бонуси могат да увеличат значително шансовете ви за печалба, като ви позволяват да играете с повече средства, отколкото сте депозирали. Проверявайте редовно секцията с промоции, за да не пропуснете изгодни оферти. Освен това, за да увеличите вероятността си за успех, е добре да тествате игрите в демо режим. Това е чудесен начин да разберете как работи определена ротативка, без да рискувате реални пари. След като се почувствате уверени, можете да преминете към игра с истински залози. Нека не забравяме, че времето, прекарано в игра, също е от значение. Прекалено дългите сесии могат да намалят концентрацията и да доведат до грешки. По-добре е да играете кратко, но с максимална концентрация. А сега е ваш ред. Под видеото ще намерите линк, който ще ви отведе директно до Vulcan Vegas, където можете сами да изпробвате тези ротативки. Запомнете, че игрите трябва да бъдат преди всичко забавление. Надявам се, че тези съвети ще ви помогнат да се наслаждавате на играта и да увеличите шансовете си за печалба. Ако искате да научите повече за стратегиите или да видите още интересни видеа, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете звънеца, за да не пропуснете новите ни видеа. Успех и до нови срещи!